Трафикът на хора е организирана криминална дейност, чиято основна цел е високата печалба чрез сексуална експлоатация на хора. Печалбите от трафика могат да се сравняват единствено с тези от незаконната търговия с оръжие и наркотици. Криминалните групировки действат основно чрез вербално и физическо насилие. Когато представим така нещата, те звучат далеч от нас. Звучат нереално, но истината е, че това е една от най-големите заплахи в България. Трудно е да си го представим, нали? Зад историята на всяка една жертва обаче стои един съсипан живот. Зад всеки един стоят думи лесни за изричане, но трудни за преодоляване. Страх. Насилие. Принуда. Безнадежност. Отвращение. Безсилие. Обикновено всичко започва нормално, почти на шега. Млади сме, имаме амбиции. Търсим път към успеха, следователно решаваме, че ще заминем в чужбина. Търсейки работа, независимо дали ще сме сервитьори, чистачи или бармани. Търсим нещо лесно за вършене, но от което да получим добри приходи. Дневно събираме багажа си, всичко, което имаме и тръгваме по пътя на новия ни живот, новото начало. Никой от нас не подозира къде е опасността. Къде са те? Може би са седнали на седалките в автобуса, може би са на летището, любезно предлагащи помощ за куфарите ни, или просто чакат на ъгълът вкъщи. Типичното при трафика е извеждането на жертви в друга държава, отнемането на документи и експлоатирането им в различни сфери. Най-често срещаното посегателство е секс трафик. Без значение от възрастта и пола, жертвите биват принуждавани чрез сила или измама да участват в комерциални секс практики като проституция. Текстът, който ще ви прочетем, съдържа думите на 21 годишно момиче от Албания, продадено на трафиканти от собствения си баща. Последното нещо, което помня преди да изпадна в безсъзнание е как ме събличат, а аз пещя. Започнаха да ме удрят, а в последствие бях изнасилена от всеки един от тях. Един след друг. Отнеха девствеността ми. Държаха ме в една стая, в която нямаше тоалетна и осветление. Бях принудена да ходя по нужда на пода. 4 мъже, които ме изнасилиха, продължаваха да идват и всеки ден да използват тялото ми за каквото си поискат. След време спрях да се боря и да викам. Нямаше смисъл. Кой щеше да ме чуе? След месец дойдоха 2 мъже, които не бях виждала преди това. Видях как платиха за мен, а след това ме отведоха. Помня как веднага след като пристигнахме на новото място, веднага употребиха новата си покупка. Мен. Подобни са историите на всички онези жени, мъже и деца. По данни на ООН, всяка година между 2 и 4 милиона души по света стават жертва на търговията с роби. От тях между 600 и 800 хиляди са обект на трафик през границите на Източна Европа. 60% са жени, 20% мъже и 20% деца. Никой не е застрахован. 13 000 жени, въвлечени в този бизнес, са задържани и разпитани по време на главна полицейска акция на Балканите, чиято цел бе ограничаване на насилствената проституция и трафика на хора. Само 218 от всички признават, че са принуждавани и заплашани всеки ден. Само те имат смелостта да потвърдят спекулациите за трафика на плътта. Съдбата на момичетата по пътя понякога е доста тежка. Без значение на къде ни влече желанието за независимост, това да сме самостоятелни, да печелим пари сами, без да ни укрепват родителите или някой друг. Всички ние трябва да спрем да лъжем себе си, че в чужбина има хора, които силно се нуждаят от нашата работна ръка и са готови да ни осигурят храна, подслон и възможност за финансова независимост. Трябва да осмислим това, че излизането от друга страна носи своите рискове и последствия, които могат да бъдат пагубни. Проблемът идва от това, че в повечето случаи не само младите момичета, но и всички останали жертви, потенциални такива, смятат, че в България не биха могли да реализират мечтите си и че някъде другаде животът би бил по-добър и по-лек. Спорно е дали това е така, но
всеки има правото да преследва мечтите и собствения си идеал за живота. Това няма нищо лошо. Но е по-добре, ако пътят, по който ще тръгнеш, е сигурен, легитимен, всичко е проверено до последната подробност. В периода 2010-2012 година страните от Европейския съюз са регистрирали на 30 000 жертви на трафик на хора. 70% са жени, 16% деца и 14% мъже. 67% са подложени на трафик с цел сексуална експлоатация, 95% от които жени. В същия период са заведени над 8500 съдебни дела, от които броят на произнесените съдебни присъди са на 3700. Жертвите, регистрирани в България, използвани за сексуална експлоатация в Холандия от 2000 до 2003 година са 166, което е 14% от общата статистика. Със същите цели в периода 2003 година 2005 са регистрирани 432 жертви, при които възрастта е най-често между 18 и 24 години. Най-често използваните методи са отвличане на улицата, заминаване с цел работа в сферата на развлекателната индустрия, сервитьори, танцори, домашни прислужници, фотомодели и други. Никой не е попаднал в ситуация на насилствен секс, агресия под формата на побоища и мизерия по свое желание. И за жалост, веднъж стъпил в тази среда е почти невъзможно да се измъкнеш. Като заключение, единственото, което можем да кажем е: помогнете на хората около вас. Независимо дали те са семейство, приятели, учители или непознати. Нека те разберат, че трафика не се случва никъде другаде, а именно тук, сега, около нас. По данни на ООН, всяка година между 2 и 4 милиона души по света стават жертви на трафика. Всяка година в Европа жертви на трафик стават около 500 000 души, повечето от които и момичета, заставени да проституират. Годишният оборот на трафик с хора е над 7 милиарда долара. В огромна част от случаите организаторите на трафика, извършителите, също са жени. Много от тях самите са започнали също като жертви на трафика. По данни на Международната организация по труда, 12 милиона души са жертви на трудова експлоатация, а приблизително 1,5 милиона са насилствено въвлечени в секс индустрията, като 40-50% са деца. Според доклад на Международната организация по миграцията, Албания, Румъния, България и Молдова са основни източници на жени, които стават жертви на трафика на хора. 11% от проституиращите жени в Германия са българки, според доклад от август 2010 година на Федералната криминална служба. Българките са на трето място сред проституиращите жени в Германия след рускините и литовките. Повече от половината от жените са примамени в страната с обещания за легална работа. Най-рискованите български градове на трафик на жени са Варна, Търговище, Разград, Добрич, Шумен и Бургас. България е поставена в група с още 75 страни, които са източник и транзитна територия за сексуални робини, според годишния доклад на Държавния департамент на САЩ, посветен на незаконния трафик на хора по света. Отвори очи, трафик на хора. Не виждам смисъл в това да повтарям нечия съдба. Своето място търся в света и с надежда гледам към деня. Цветни коли от пясъци строя, ало често шиги си вода. Гледам те, виж ме, слушам те, чуй ме, сигам те, ето ме и аз съм тук. Гледам те, виж ме, слушам те, чуй ме, сигам те, ето ме и аз съм тук.
Мога всичко, даже да летя. Само вяра трябва за това. Много малко, всъщност не искам аз да знам, да виждам, че чуваш моя глас. Гледам те, виж ме, слушам те, чуй ме, стигам те, ето ме, и аз съм тук. Гледам те, виж ме, слушам те, чуй ме, стигам те, ето ме, и аз съм тук. Не искам вече да съм далече от това, към което се стремя. Вече зная, че най-накрая ще намеря своето място в света. И аз